Здравейте, аз съм Real Monster и това е втора част на Plants vs. Zombies. Започвам. Тук що спечелих едно друго. Виж сега. Така. Тук има едни зомбита, които прескачат растенията. Сега ще ви ги покажа. Значи... Добре, вижте, това нещо като бомба, като я настъпи зомби, избухва и е много ефтина, само 25 такова слънца. Дай да ги слагам по-бързичко. Вижте, тази лопата, дето я спечелих миналия рунд, тя маха растенията. И май пак ви се запазват или не. Май не се метая. Вижте тук. Така. Тук също ще сложим. По-късно ще ви демонстрирам. Да, сложа един щит. Аз това ще го наричам щит, защото е много прилича. Така. Току-що качвам клипчето първа част, защото нямам какво да правя, голяма скука, така нататък. Дай така да слагам. Вижте, тук не е защитен. Аре, тези две растения няма да го убият, това ще ми заде щита. Ето, гледайте, дами и господа, вижте това растение, гледайте, сега тук ще му сложа един капан. Вижте, това ще го прескочи и влиза точно в капана. Ето го, че това е кадина. Ще го яде, то трябва да гърми. Изяде го мръсното зомби. Сега дали ще ядеш? Убихме го. Ето, гледайте сега. Това зомби как ще умре. Прескача го и тенти. Във всяка трябва да наваксам. Къде слагаме тентите? Вземете малко. Не ми трябва. Така. Сега. Сигурно ще мина още един-два рунда. Сега ще видим какво ще спечелим. Вижте колко слънчогледи ми дават слънца. Така, килвам ги. Аз съм в близъра. Това не трябва. Не ми яш щита моята чиква. Зомби са зомби. Финалния рунд. Той мазно зомби, къде си случва. Омага, гледайте колко много растения съм сложил. И да... Тук при мен е пълно с клопки. Тук как скоро ще умре това зомби. Ето вижте ново растение. Трябва да събера 175 слънца, за да мога да го използвам. Това растение замразява зомбитата. Сега ще го кажа. Този път ще ми е малко по-сложно. Дано да успея по-бързичко.
веднага да слагам тези, де стрелят, защото идват зомбитата. Тук да сложа едно. Дай да слагам щитовете. Така, на първа част аз съм ви пратил откъде да си го изтеглите от Замундър, стига да имате профил. Ако нямате, си направете. Той в даскалка, още преди вакансията, имаше едни момчета от моя клас, които ми викаха, те ми питаха изтегли се аз казах, че нямам профил в Замунда. И те ми казаха, сори, вече не може да се регистрираш, тя е препълнена. И аз един ден си казах, аре да спром да се регистрирам. И такова. И успях да си направя регистрация и сега там си взимам всичко, много ми харесва. Това не ми трябва. Е така. Сега ще събирам пари за... Сега ще събирам пари за да ви покажа какво е това растение, дето ви обяснявах. Така. Ето, вижте. Например, да го сложим тук, че няма никакво. Вися, то ги замразява моментално. И имате свободно време да сложите такова и да го гърмите. Много ме кефи това растение. Така. Вижте това мазно зомби. Как ми яде растенията. Как ми яде щита, де? Така. Да сложим още един слънчоглед, че са много малко. Сега. Ох, yes. Покажи се. Опа. О, не. Още малко ще ми даде време. Омага, бързо. Това, взимам това репродукт. Така. Вижте, с тази лопата си махате растенията и слагате други, защото, както видяхте, щяха да ме убият тук. Те първо трябва да минат през косачката. И така. Колко обичам слънца. Накрая нас. Това май не е финалния раунд. Ще ме убият тук. Да ги замръзвам тук. Вече почти нямам място къде да слагам растения, за да умират. Дай да слагам тук малко тенчетата. Аз те ги наричам тенчета, защото са такива. Така. Сега такова растение си слагате наотпред за всеки случай, защото е много важно. Да речем, сложете го ето тук. Я ще... Ето вижте как има. Трябва да сложа още малко слънчогледи.